Какво е Коледа? Да, браво. Супер. Супер. Значи, всички, в принцип, разбират като цяло какво е Коледа. Всички казват, че това е празник на доброто, празник на семейство, празник на светлина като цяло. И аз искам да ви покажа едно видео, което направихме вчера с Краси. Питахме хора относно Коледа. Здравейте, как се казвате? Анна. Петър. Стамен. Казвам се Никола, здравейте. А ти празнуваш ли Коледа? Да, празнувам. Това е семейен празник. Празнувам, разбира се, всяка година. Разбира се. Празнувам. И какво означава този празник? Това е много добър въпрос, защото пак нямам никаква представа, често казвам. Знам, че всъщност наистина не се сещам каква беше историята, но беше свързано с християнството. Да. Мисля, точно така. Рождество Да, Христово. точно. Чудесно, добре, че се сетих. Да. Това е един от най-светлите и най-семейните празници за мен. Просто ми носи радост. Винаги ми е носило. Даже въпреки, че българите празнуват повече Великден, аз харесвам Коледа. Семейен празник, по принцип. Как Рождеството е повлияло на нашия свят? Християнството като цяло, религията, смятам, че религиите са доста особено нещо. Като цяло и в повечето случаи разделят хората. В конкретни случаи, когато едно общество е в случая както наше християнско, по-скоро тя обединява хората на тия празници. И мисля, че ставаме малко по-добри, малко по, как да кажа, благотворителни, нали, правиме си подаръци, радваме се, нали, тази светлина също много ни радва, която според мен също идва от вярата. Това трябва да е нещо положително. Може би, ако наистина всичко е както са го казали. Това е цяло свързано с религията и по начина, по който християните в случая го почитат. Изцяло е свързано и с начин, в който вярваме да станем по-добри и да отразим един вид да направим разчет в това, какво сме свързали през годината, защото Коледа е към края на годината и от друга гледна точка също добре човек да се направи някаква равносметка. За вас лично раждането на Исус какво означава? Често казано, аз съм вярваща и така за мен лично ни дава едно по-добро начало. Аз много не съм много религиозен. Аз съм християнин, вярващ съм, обаче не мога да кажа, че съм особено религиозен. Аз не съм много религиозен, но самия празник е хубаво нещо, защото е положително, свързано е с някаква добродетел, не е нещо да убиваме или да жертвоприношения. Сега всеки си има нещо си, но за мен това е нещо положително. И може би най-накрая нещо да пожелаете на тези, които ще ви гледат? Да бъдат здрави, да бъдат щастливи и да има мир по света, защото явно това много ни е необходимо сега. Да хората да виждат хубавото в живота и да си помагат. Пожелавам приятно посрещане на празниците и всичко най-добро. И пожелавам на всички весели празници и спокойно посрещане. Това е каквото хора мислят за Коледа. Какво мислят за Коледа хора? Позитивни неща, хубави неща, семейен празник, многите казаха. Като основното нещо е семейен празник. Някой гони ли? Окей, добре. Семейен празник. И ако забелязахте, когато попитах какво значи за тях раждането на Исус, лично за тях, всички отговориха, че не са религиозни. Всички сме християни, но не сме религиозни. Затова нищо не означава раждането на Исус, нали? Нещо, но не като пълно разбиране, нали? Всички хора знаят за Исус, за Неговото съществуване, нали? Всички са чули за Него. Обаче Исус означава различни неща за различни хора. Нали?
И хората нечесто разбират истинския смисъл на неговото раждане. И сега ще говорим малко за това. Защото всичко по принцип зависи от това как гледаме на Исус, за кой го смятаме, за кой го виждаме. И как постъпваме. Да, точно. Мерси. Почти всички са съгласни, че той беше историческа фигура. Като живеел такъв човек в история. Нали? Ето каквото пише Тацит, римски историк, за него. Христос, от когото произхожда името, понесъл крайно наказание по време на царуването на Тиберий от ръце на един от нашите прокуратори, Пилат Понтийски. И злокобното суеверие, спряно по този начин за момента, отново избухнало, не само в Юдея, първият източник на злото, но дори и в Рим. Първият източник на злото, Юдея, нали? Това каквото казват историци за Исус. И как това влиява? Ако виждаме Исус по този начин, като историческа личност, как това влиява върху нашия живот? С добрина. Мисля, че не много влиява. Влиява по същия начин, като Римската империя и нейното съществуване влиява върху нашия живот сега. Как влиява? Хубаво. Много хубаво, защото винаги мислим за Римската империя. Добре. Ето как видяха Исус мъдреците. Как го смятаха. Това е написано в Матея, 2 глава, 1 и 2 стих. А когато се роди Исус в Вифлеем, юдейски, в дните на цар Ирод, ето мъдреци от изток пристигнаха в Иерусалим и казаха: къде е родилият се цар на юдеите? Защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. И го видяха, да, всички знаем история, че те донесоха подаръци за него, нали? И те го почитаха като цар, като някой велик, защото видяха звездата му. И когато ние почитаме Исус като някой велик човек, как това влиява върху нашия живот? Хубаво. Всичко влиява хубаво, да, Макси? Как това влиява върху нашия живот? Ако смятаме Исус като великият човек някой. Може би сме по-почтени, може би сме по-акуратни с хора, които са такива християни, най-християнски християни, да кажем. Дали? Може би сваляме шапката, когато сме в храма, за да почитаме Исус, че Той е велик. Нали? И следващия отказ казва нам как учениците му го видяха. Нека да четем. А той им каза: а вие за кого казвате? А вие какво казвате? Кой съм аз? Това Исус пита на учениците си. Симон Петър в отговор каза: ти си Христос, синът на живия Бог. Исус в отговор му каза: блажен си, Симоне, сине Йонов, защото плът и кръв не са ти открили това, а мой Отец, който е на небесата. Това е третия начин как може да виждаме Исус. Как? Като сина на Бог. Христос. Христос означава Спасител, Месия. Нали? Обещаване е този, който спасява, сина на живия Бог. И това е изобщо различен начин на виждането на Исус. Защото между трите гледни точки има голяма разлика в нашето отношение. Защото има изобщо различно ниво на отдаденост, когато го смятаме като просто историческа личност, като велик човек някакъв, с уважение, или като синът на Бога. Защото това е много различно нещо. Когато го смятаме като въплътения Бог, може ли нашия живот да остане
да живеем по предишния начин, по същия начин, когато разбираме, че Той е Господ, по принцип? Не, защото това направо влиява върху нашия живот. Ние не можем да живеем по същия начин, защото ние знаем, че Той ни каза нещо. И не можем да игнорираме Неговите думи, когато разбираме, че Той е Господ, Сина на Бог. Ние четем Неговото Слово, защото това не са само думи на някой велик човек. Защото има много книги, които са написани от велики хора. Но когато смятаме, че Исус е Сина на Бог, Неговите думи стават много по-важни от останалите думи. Затова четем Неговото Слово. Ако Той е Бог, значи Той е жив сега и затова имаме отношение с Него. Не просто като някакъв велики човек, който е умрял и това е. Нали? Защото Той е жив. Той е Бог. Той винаги беше жив. Той винаги беше жив. И винаги ще бъде жив. Така? И когато Той се роди в света, какво Той показа на хора, на човечеството? Какво Той показа? Той показа, да, безусловната любов. Правилно ли казвам? Да. Безусловната любов. Той показа какъв е Бог. И защото той каза на апостоли, ако мен сте видяли, значи сте видяли Бог. Така? Но да, най-голямото нещо е, че Той покаже своята любов. И как Той го направи? Днеска празнуваме Рождество, Коледа, нали? Не е твоето, не е Боян. Nobody's, окей. Joy. Ние обикновено смятаме само за факт на Неговото раждане в света, нали? Мислим за Неговото, но достатъчно ли мислим за това по кой начин Той се роди? Защото Той избра да се роди в бедното семейство, в място, където живеят крави, овци, коне. В бедността. Той се роди в Козели. И козели, да. И защо Исус избра да се роди в такива обстоятелства? Аз съм съгласен с теб, Каля. Да. Той не дойде като цар. В царските условия. Нали? Той дойде като повечето хора. Защото той иска да бъде част от нашия живот. Да почувства всичко, което ние чувстваме. От самото ниско положение. Нали? Защото така работи настояща истинска любов. По този начин работи любов. Не отгоре долу, а на същото ниво или дори отдолу горе. Така? Един въпрос за всички. Когато вие карате ли се помежду си? Да. Никога. Браво. Когато се караме, как ние можем да проявим истинска любов към човек, с който се караме? После разправията. Да го изслушаме? Добре, да. Да го изслушаме. Да? Да направим първата крачка. Нали? И това е най-трудното. Когато сме се в война, това е много трудно да направим първата крачка към човек, който обичаме. Така ли? Да се опитаме да го разберем, преди да се свържем с нашето ядосване, първо да помислим за него какво му е... Точно, да. Първо да влезем в неговата ситуация, да опитаме да го разберем, да опитаме да почувстваме като той се чувства, преди да му
поставяме някакви обвинения, да, преди да го съдим, да кажем, нали? Но в миналите години какво? Моля? Да. Но помислете за това. Ако вие знаете на 100%, и ние така смятаме винаги, че този човек, с който сме се карали, е виновен. И вие го знаете, и дори той го знае, но той не иска да прави първата крачка. Вие какво да правите? Да му кажем, че това не е правилно. Аха, да му кажем, да го обвиняваме, да го съдим, нали? Как да покажем истинската любов? Може да му предположим как се чувства той. Ти сега си така и може да направи така, защото така и така виждаш ситуацията и аз не разбирам ти какво направи. Не съм съгласен с твоите неща, обаче разбирам как ви направи. Да. Ами и пак, истинската любов смятаме, че ти трябва да направиш първата крачка винаги. Дори ако той не прав. Поне да опиташ да го разбереш, да говориш с него, Така ли? Защо да не носим съд на този човек? Защо да не го съдим, да не го обвиняваме, за да има справедливост? Защото това ще да е справедливо. Да му казваме, ти си такъв и такъв. Историята, където хвърляха камъни, който няма грях, той да хвърли и първи. Ами да, ние сме сами грешни също, да, това е добър аргумент. Когато ходим при тези, с които нямаме добри отношения, когато опитаме да направим тая първа крачка, когато, примерно, съдим хора за техните постъпки, това подобрява ли вашите отношения или влошава? Ето защо не трябва да ги съдим, нали? Никой. Защото това само ще влоши вашите отношения. Дори ако си прав, дори ако си на 100% прав и ходиш при човек и казваш, ето ти си такъв, защото ти си направил това и това и това и за това аз ти казвам сега. Ти трябва да се промениш. Това как реагира човек на тези думи? Разкисва се, да. Точно. Ти атакуваш, той се защитава и вие продължавате вашата война, нали? Но любовта, истинската любов, покрива всичко, което е било. Покрива множество грехове на другия човек, дори ако той е виновен. Любовта трябва да покрива. И Исус именно това е направил. Защото хора, цялата земя беше в враждебно състояние относително Бог. Хората са сгрешили. Всички. Много. Но какво направи Бог? Направи го добро. Направи добро нещо, да. Той дойде не за да съди човечеството, а за да спаси човечеството. Да бъде смирен. Да се роди в такива обстоятелства, да ни разбере повече. Да почувства каквото ние чувстваме. Той прави тая първа крачка в нашата посока, за да му отговорим с взаимност. Това е начин, по който той построява отношения с нас. Защото той не иска да ни съди. Той иска да ни спаси. И да ни обича. И ние да го обичаме. Ето какво Йоан казва за това. Понеже Бог не изпрати Сина си на света, за да съди света, а за да бъде светът спасен чрез него. Това е защо Исус беше роден. Това е причина. Защото Бог поиска да спаси света, не да го съди. Ами пак раждането в... Как се казва това място? Сарай, хлев? Как? Обор.
Оборът е мястото, яслата е място, където е спал, нали? Да. А обор, това е цялата сграда, където се роди, нали? Да. Пак, защото в обор. Защо в обор се роди? Пак говорихме вече за това, нали? Това е желание да ни разбере, да влезе в нашата ситуация. И той е готов да споделя нашите трудности. И да живее нашия живот. Дори когато сме в най-ниското положение. Как Исус ни вижда? Дори когато сме в ужасно състояние на сърцето ни, на живота ни, как Той ни вижда? Той ни обича. Безусловно обича. Дори когато воюваме срещу Него, Той ни обича. В Евреи автор пише, защото нямаме такив первосвещеник, който да не може да ни съчувства в нашите слабости. А имаме един, който е бил във всичко изкушен по същия начин като нас, но пак е без грях. Автор казва, че Исус може да ни разбере, защото Той беше изкушен по същия начин, но без грях. Но Той беше в същите условия като ние. Така ли? Да, защото Той иска да бъде част от нашия живот. И този празник трябва да ни напомни за това. Това не е само повод да се срещнем с семействата, обаче това е добро нещо. Като и хората казаха, че семейен е празник, нали? Защото срещаме се с семействата, с деца, с всички, ядем вкусна храна, може би, дали? Почиваме. Но това не е смисъл. Но това е добре. Да? Какъв е смисъл? Когато празнуваме Рождество, Коледа, какъв е смисъл? Какво трябва да... Да се спомним, да се свържем с идеята. Да be reminded, както казвам. Идеята. Да. Всички празници бяха поставени, за да ни напомнят нещо. И в иудейската култура от Ветхия Завет всички празници бяха поставени от Бог, за да напомнят някакви големи събития от миналото, за да не забравяме. Защото ние сме склонни да забравяме неща от миналото. И да хладеем с нашите сърца. Така. Затова Рождеството, Коледа, извинявайте, че наричаме Рождество, защото... между другото, аз питах още един въпрос от тези хора, които не съм включил тук. Знаете ли произход на думата? Коледа. Никой не е знал там. И аз не съм знал никога, докато не съм прочел. Да. За руски Коледа? Рождество, да. Рождество е доста очевидно. В руски и украински език е Рождество. Коледа. Интересно, че това идва от Римската империя. Защото римските жреци, когато започна новия месец, всеки нови месец на първото число, този ден се нарича Коледа. Не Коледа, а Каландае. От тая дума още има и другата дума, календар. И всичко това има един корен, който звучи като кало от латиница. И това означава провъзгласяване на новото начало. Провъзгласяване. И тъй като Коледа беше начало на новата година, защото имаме години от Рождеството на Исус, тая дума влезна в български език като провъзгласяване на ново начало с раждането на Исус. И това трябва да се сещаме винаги, когато празнуваме Коледа. Трябва да се сещаме за това точно, че това е празник, който ни напомня как Исус стана човек, как Той прояви своята любовта, безусловна любовта към нас. Че това е празник на новото начало. Началото на нов живот с Исус, да кажем. И всеки трябва да се попита няколко въпроси. Това време. Първият въпрос, аз мисля, че е важен, е
как аз отговарям на Христова любовта. Христовата любов. Как аз лично отговарям на Христовата любов. Защото можем да отговорим по различен начин. Както говорихме в начало. Може да смятаме Исус за... Но дали го смятаме за този, който Той е? И как отговаряме? Защото Той направи всичко. Той влезе в нашата ситуация. Той направи първата крачка. Дали ние искаме да отговорим, да му отговорим на неговата крачка? Или ще бъдем като обижени кокошки, да кажем, или нещо. Така. Горди, да кажем. Да. И разбира се, вече свършвам, да. Последната мисъл, че неговото раждане стартира веригата на събития, които ще водят към смъртта. И най-удивителното нещо, че той, не знам кога, но той знаеше къде всичко отива. Той знаеше, че той трябва да умре. И имаше пророчества за това. Сигурно от детство вече той знаеше, че ако той е Месия, той трябва да умре в един момент. Но пак, дори знайки това, той се съгласи да го направи. И това трябва да ни каже нещо. Това трябва да ни напомни колко много той ни обича. Колко силно и нежно той ни обича. Така? И когато взимаме това причащение, което ще вземем сега, Петър казва, че ние се сещаме за неговата смъртта. Защото всеки път, когато ядете този хляб и пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господа, докато Той дойде. Тази смъртта, която ни изкупи от нашите грехове. Тази смъртта, която започна от неговото раждане на Рождество, каквото празнуваме. И затова нека да го взимаме сега с благодарни сърца. И пак да бъдем благодарни за неговото решение да дойде в този свят, да ни спаси, да стане на едно ниво с нас и да ни изкупи. Нека да се молим, нека да вземем причащение.